Сухата коса и как да се справим с нея. Поради големия интерес и многото зададени въпроси, решихме да направим това видео, за да може по-обстойно да отговориме на всички, защото е трудно да се отговаря и се губи много време да се отговаря на всеки по-отделно. Много важен за косата е приема на колаген и витамин С. Особено през лятото често забелязваме, че косата не започва да се променя. Косата става по-суха, по-груба, губи блясъка си и се заплита много по-лесно. Краищата започват също така да се накъсват. От слънцето, високите температури, морската сол, хлорта в басейните и честото измиване постепенно увреждат защитния слой на косама и така косата започва да се къса и да изтънява. И тогава естествено започваме да търсим някакъв нов шампуан, маска или ново масло. Но външната грижа естествено е важна, но е важно също така състоянието на косата. Зависи много от вътрешното състояние на организма. И от това най-вече как подхранваме организма си отвътре. Две от основните вещества, за които говорим, за грижа за косата, са естествено колагенът и витамин С. Първото нещо е важно да уточня, че самият косъм е изграден предимно от белтък, наречен кератин, а не от колаген. Но колагенът е основен структурен белтък в кожата и в съединителната тъкан, защото колагенът участва в структурата и еластичността на кожата, включително на скалпа, където се намират корените на косата. Затова колагенът не трябва да бъде представен като една вълшебна съставка, която директно да възстановява вече увредения косъм, а е по-правилно да кажем, че той може да бъде една основна част от цялостната хранителна подкрепа за кожата и тъканите около космените фоликули. За да образува тялото, за да образува организмът собствен колаген, се нуждае от витамин С, защото витамин С ускорява, участва в нормалния синтез, нормалното производство на колаген. Когато витамин С е на минимум, естествено, организмът не може да произвежда сам достатъчно колаген и се налага вече да го приемаме с храната или с хранителни добавки. Доста по-трудно е да набавяме колаген с храната, чрез храната, защото малко хора се правят колагенови бульони в къщи. Затова е доста добре да се приема хранителна добавка, естествено с проверен, органичен, натурален произход от проверени източници, от сертифицирани производители, които могат да ви помогнат, за да набавите липсите на витамин на колаген в организма, естествено като се приемат и витамин С в допълнение, за да може да се стимулира производството на колаген. Тежкият дефицит на витамин С може да доведе дори до промени в кожата и в костните, защото витамин С действа също така като антиоксидант и подпомага защитата на клетките от оксидативен стрес. През лятото организмът е изложен на повече слънце, топлина и различни фактори от околната среда. Затова приема на разнообразни плодове и зеленчуци е много ценен, което подпомага също така и за хидратацията. Освен, че витамин С подобрява усвояването на желязото от растителните храни, ако някой не знае, просто това е един плюс още. Желязото е важно също така и е важно хранително вещество, чието недостиг може да бъде свързан, доста често е свързан с повишен косопат при някои хора. Затова комбинацията от достатъчно белтъчини,
колаген, витамин С, желязо, цинк и полезни мазнини е много важна за косата. Полезни мазнини, като есенциални масни киселини или омега-3, омега-6 и изобщо всички есенциални масни киселини. Колагеновите пептиди могат да допълнят ежедневния прием на белтъчини и на аминокиселини, което означава, че колагенът и витамин С могат да бъдат доста добра част от грижата за косопада отвътре. Но не могат сами да предпазят коса му от слънцето, от солта, от хлорта в басейните. И през лятото, естествено, много добре да добавим и защита отвънка. Когато прекарваме дълго време на силното слънце, е добре да носим шапка или лек шал. Преди влизане в море или басейн можем да намокрим косата с чиста вода, един малък трик, за да поема просто по-малко сол и хлор. След плуване, естествено, е важно да изплакнем възможно най-бързо, най-скоро, косата с чиста вода след басейн и да я подхраним с някакъв балсам или спрей, за което ще помоля Майя да отговори на следващия въпрос: как да се грижим за косата отвън, за да може да запазим нейния блясък и нейната еластичност. Майя, ти си. Благодаря ти, Боренка. Имаше такъв въпрос, да. Кои етерични масла за коса и по-специално не само за сухата коса, а и за нашия скалп? Има много етерични масла, които ние можем да използваме. Аз съм подготвила само едничко, за което да говоря, защото първо ще стане темата много обширна, второ времето ще ни доста ще напредне. В някои от другите видеа можем да разкажем по-подробно за всяко етерично масло. Маслото, което съм приготвила, е натурално етерично масло розмарин. Всички го познаваме под формата на, знаете, на подправка. Розмарина е чудесна подправка в нашата кухня. Може да се използва както за хранене, така и за нашата красота. И розмарина е познат още от древни векове. Египтяни, римляни, както и древните гърци са го използвали. Може би сте чували как те са си плели такива венчета от розмарин и са носили на главите си тези венчета, защото е известно, че розмарина има много силно въздействие върху психиката и по-специално върху подобряване концентрацията и паметта. Но тъй като темата в момента е как ние да подобрим нашето състояние на косата, и аз съм подготвила тук няколко препоръки, които искам да обърна внимание върху това прекрасно етерично масло. Нещо, което много важно искам да подчертая, е, че маслата, с които аз работя, те са изцяло натурални. Те са 100% натурални етерични масла. И поради тази причина аз мога смело да застана зад думите си и да ви препоръчам продукти, които в случая тези масла, които разбира се са с ясен произход, с ясно производство и въобще са масла, които имат GMP сертификати и така нататък. Не се доверявам лично аз и не препоръчвам етерични масла, които са натуралистични, не са натурални, защото те в себе си носят един базов носител и някаква есенция и в повечето случаи имат синтетични основи, могат да дадат или синтетичен елемент и могат да дадат алергии, нанасяйки в областта на скалпа, по кожа някъде, дори вдишвайки маслото. Изключително важно е маслото да е натурално и чисто. Розмарина, ето това е моето масълце, розмарина. Изключително такава специфична миризма. Предполагам, всички сте усещали миризмата на розмарин. За мен аз лично как го използвам,
и в моето обкръжение, моите близки. Разбира се, как препоръчвам да се използва. Когато маслото е натурално, в случая както е това, дори една или две капки от това масло абсолютно достатъчни са. Съответно, зависи какъв периметр ще се покрива, но ако трябва да си обогатим шампуана за коса, например, или маската за коса, можем спокойно да сложим максимум от 2 до 3 капки. Максимум. Защото ако косата, разбира се, е по-гъста, по-буйна, може да се сложат максимум 3 капки. Ако е така по-къса прическата и съответно по-рехава косичката, тогава, разбира се, и една-две капки ще бъдат предостатъчни. Това масло много добре стимулира растежа на косата. Грижи се за скалпа. Имаме много случаи на така дами, които имат себореен дерматит. Знаете какво представлява, лющи се тук отгоре скалпа. Изключително неприятно и много дразнещо и видимо и физически за съответната дама. И така в един продължителен период на употреба, благодарение на неговите прекрасни качества, мога да кажа, че вече този проблем е преодолян. Разбира се, с включването и на така други етерични масла, които подпомагат този процес. Етеричното масло, натуралното етерично масло розмарин, също така се използва и като превенция в грижата за косопат. Много добре въздейства върху целия скалп и даже така имам вече информация, че помага дори при белите коси, които така или иначе неминуемо с годините те започват да ни създават дискомфорт, като то да работи и действа в дълбочина. Така че това е масло с изключително широк спектър на действие, заздравява косама и е подходящо, разбира се, в много така внимателни количества, отново казвам, може да се използва. Например, един или два пъти в седмицата може да се обогати шампуана или маската за коса с това масло. Не трябва да се прекалява в никакъв случай, защото маслата са натурални, истински, което означава, че те са силно концентрирани. И тук, когато говорим за качество, това не винаги качеството означава количество. Тоест, не е нужно да се слагат много капки от това масло, за да се постигне нужният ефект. Нали, по-така препоръчително е да бъде постоянно, регулярно и съответно да се внимава, защото задължително трябва да обясня нещо много важно за натуралните етерични масла. Задължително те трябва да бъдат разредени. Ако ще се ползва върху скалпа, ще се третира косата, трябва да бъде разредено в някакъв емулгатор или в някакво базово масло, както в случая за така база ние ще използваме шампуан, маска, лосьон, но в никакъв случай директно върху кожата. Не се позволява етерични масла да се нанасят директно върху кожата. Както и също трябва да кажем, че е изключително важно да се знае, че маслото розмарин, както и другите натурални етерични масла, трябва да се внимава при тяхното използване при бременни жени, при малки деца, също казвам, и разбира се при хора с хипертония, защото това масло също действа така и върху кръвното налягане. Така че доста широк спектър на действие има маслото розмарин, но аз препоръчвам задължително, когато използвате, особено когато за първи път ще използвате етерични масла, натурални етерични масла, да се доверите на специалисти, на ароматерапевти, на хора, които вече имат нужния опит, защото те като всеки натурален продукт, да, те са безопасни, но в дозата и по начина, по който трябва да се употребяват. В противен случай, разбира се, трябва много да се внимава, за да не се нарани скалпа на косата, за да не се получи така обратният ефект. И имали сме и такива случаи. За съжаление, хора, които не са така достатъчно осторожни или хора, които не са се допитали как се използват тези етерични масла, така започват сами да ги прилагат. Затова аз лично не съветвам, а препоръчвам да се направи консултация с специалист. Темата за етеричните масла е доста обширна
и аз мога много да говоря за тях, защото те са моята слабост и повече от 20 и няколко години така, на мен лично ми носят изключителна радост използването на етеричните масла, на натуралните етерични масла, отново подчертавам. Така че мога да говоря много и мисля, че в едни последващи видеа ние можем да направим така доста, да подберем теми и относно начините, по които се прилагат етеричните масла, как може да си направите тест за алергия срещу, нали, за съответното етерично масло и въобще много други неща, които са тайните на ароматерапията. Това е цяла наука, която няма как ние сега в рамките на 20-30 минутки така да засегнем. Но мисля, че можем да бъдем изключително полезни на всички прекрасни дами, които се намират в такъв етап в момента. Лятото, знаете, че е доста слънцето и въобще морето и така излагането навън, особено при тези високи температури, всичко това е доста агресивно спрямо нашата коса и може да си така подпомогнем с тези съвети, които ние с удоволствие с Бори ви даваме. Може да подпомогнете доброто състояние на вашата кожа, на скалпа, имам предвид, и съответно на вашата коса. Боринка? Най-важното нещо е да подчертаем, че винаги трябва да се вземат натурални продукти. Продуктите, за които ние говорим тук, са натурални. Както Майя с нейната ароматерапия, аз като сертифициран нутриционист, консултант в менопауза, баков терапевт, говорим тук само за натурални продукти. Всеки един, който пожелае да направи нещо на своя глава, както се казва, да отиде да си купи от първия билков магазин, от първата аптека някакъв продукт. Ние не носим отговорност за информацията, която ви даваме, защото този продукт може да бъде синтетичен и естествено резултатите няма да бъдат такива, каквито ние ви обясняваме. Затова, ако някой има желание да направи, нали, да получи такъв ефект от продукти, които ние обясняваме, просто да се свържи с нас, за да можем ние да му обясним в дълбочина по-подробно, но пак повтарям, за всякакви синтетични продукти ние не обещаваме такъв ефект по простата причина, че не можем да отговаряме за това какво произвежда нали, химията, фармацевтичната промишленост, все пак знаем, няма нужда да се изказваме за това. Така беше неприятно и до следващия път. Благодарим на всички за интереса и понеже виждаме, че вашите въпроси са много, ще се постараем с Бори да отговорим на всички въпроси в поредица от такива видеа. А вас ще ви помолим, ако това видео ви е харесало, да го споделите, да поканите приятели, които също да го изгледат. И също, разбира се, много важно да ни задавате въпроси. Може да пишете коментари под видеото, да лайквате, да споделяте, защото за нас е важно ние да бъдем в полза на вас и с каквото можем, с нашия личен опит, който е доста дългогодишен, всяка една в нейната сфера, можем да ви бъдем много полезни. Така че не се притеснявайте, задавайте въпроси, ние ще отговаряме. В поредица от няколко видеа предвиждаме още така въпроси, много интересни въпроси, на които сте ни задали да ви отговорим и се надяваме това видео да ви е било интересно и полезно. Прекрасна вечер на всички!